Много се радвам, когато клиентите говорят за мен. В момента имам черен петък, 50% намаление на моето онлайн фитнес студио. Правя го само веднъж годишно и за 14,54 на месец може да получиш абсолютно всички тренировки, менюта, рецепти и подкрепяща общност. И виж какво казва Елена Киселинова. Започнах да тренирам в студиото от 4 седмици и съм изключително мотивирана да продължа. Бях скептична в началото, тъй като смятах домашните тренировки за отекчителни и натоварващи. Много момичета, между другото, смятат, че тренировките са отекчителни и натоварващи и аз всъщност страшно много време инвестирам в това да разработвам интересни тренировки. Даже имам една програма, която е уникална. Всяко упражнение в тази тренировка е уникално и не се повтаря, за да поддържам интереса ти. Норо ми е страхотен мотиватор. Бях приятно изненадана, че тренировките са разнообразни и динамични, докато си усетя, тренировката за деня е свършила. Какво! Експериментирах с няколко от програмите за начинаещи и се спрях на богиня на плажа, тъй като тренировките са динамични с много кардио. Но не всички са така. Сега последната програма, моята мечта на форма, примерно е с базови упражнения и с по-малко кардио. Така че има над 20 тренировъчни програми. Ако една не ти хареса, приключваш я. Не е хубаво да тренираш неща, които не ти харесват. Спираш тази програма и започваш някоя от другите, така че да ти харесва. В момента опитвам с ниво 2. Ето минала от ниво 1 начинаещи към ниво 2 напреднали, което е доста предизвикателно за мен, но се надявам да свикна с темпото. Просто тренировките са така направени, че да може да следваш своето собствено темпо. Има момичета, които от години стоят на ниво 1 начинаещи и даже и с него, и с ниво начинаещи можеш да влезеш във форма и след това да продължиш да си я поддържаш завинаги. Важно е тренировката да ти е трудна, за да е ефективна, но няма нужда да е смазващо трудна. Има едно такова, бих казала, погрешно вярване, че трябва да си смазана след тренировка, да се влачиш по черва, му викам аз, по пода, едва да се събираш, за да е ефективно. Не, просто трябва да ти е леко предизвикателно и трудно. Ела да тренираме заедно в моето онлайн фитнес студио. Само сега, веднъж годишно, правя такова най-изгодно намаление, 50% намаление. Можеш да тренираш за 14,54 на месец с мен, като твой личен треньор. Ела да тренираме заедно. В общност е много по-лесно.